Анотация – продължение на световно известния бестселър «Ангелология». В продължение на много векове конфронтацията на хората продължава. И нефилимите – същества, родени в зората на времето от човешки същества, жени от ангели. В продължение на хиляди години нефилимите се заселват. На Земята, превръщайки се в най-лошите врагове на хората. Те са против. Ангелолозите са специалисти в лова нападнали ангели. Обаче напоследък има повратна точка в тази битка. Нефилимът започна работа за пречистване на синята кръв от примеса на човека, това би трябвало да им даде безпрецедентна власт. И хората са открили, че въз основа на чиста ангелска кръв може да създаде супервирус, изумително е нефилимът. И двамата трябва да успеят. Единственият собственик на първичната кръв в света, ангел Евангелина. За притежанието му, последната битка на хората избухва. Нефилимът. Даниел Трусони пролог първи кръг, втори кръг, трети кръг, четвърти кръг, пети кръг, шести кръг, седми кръг, осми кръг, аз. Девети кръг. Бележки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Даниел Трусони. Анджелополис. Символ за авторско право Соколов и кратко, Р, превод на руски. Руски, 2014 символ за авторско право ООО, издателство, е, 2016 звезда, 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 ангела, ангелологията е една от 12-те оригиналните клонове на теологията. В задълженията на учените, ангелолозите включват изучаването на ангелите, както и техните свещено унищожение. Погледът на звездата и кратко беше като ясен, историята и кратко течеше бавно, подобно на ангелски речи, сладки уста, едно. Данте. Божествена комедия. Ад, 2 часа и 55 минути пролог. 33, Шанс де Марс, 7 арондисман, Париж, 1983. Ученият изследвал момичето, изследвайки кожата с пръсти. Тя усети докосване до плешките, туберкулите на прешлените, сакрума. Движенията бяха замислени, медицински, сякаш бяха очакваше да намери нещо нередно в тялото си. 13-то ребро или втори гръбнак, с твърд отпечатък протегна се до семейството си. Майката на детето и кратко казала да изпълни всички искания на учения и за това дъщерята мълчаливо издържа процедура. Тя не се съпротивлява, когато мъжът прихваща с турникет. Ръката и кратко не се движи, когато върхът на иглата изследва завоя Виена, и когато иглата се плъзне под кожата и потокът от кръв се напълни с принцовка, тя просто стисна устните си силно. Погледът и кратко се обърна. Към слънчевите лъчи, които изпълваха стерилната стая с бои, тя усети присъствието да я наблюдава, сякаш дух. Слезе да го задържи. Когато ученият напълнил три спринцовки с кръв, момичето се притиснало. Очи и се опита да си представи гласа на майка, която обичаше. Разкажете и кратко за омагюсани църства, спящи красавици и смели рицари, винаги готови да се борят за победата на доброто. Майката често говореше за това как боговете се превръщат в лебеди. За това как красивите млади мъже и жени се превръщат в цветя дървета, прошепна ангели, живеещи не само на небето, но и на земята, и че някои хора, като ангели, са способни на муха. Дъщеря ми слушаше историите и кратко, без да знае дали са верни или не. Но имаше един детайл, в който вярваше, във всяка приказка. Принцесата се събудила, лебедът станал Зевс и рицарят. Победи злото. Кошмарът завърши с вълна от магия пръчки и започва нов живот. Първи кръг. Неопределеност. Алея отказник, Айфеловата кула, седми арондисман, Париж, 2010. Верлейн прокара линия от жандармери, насочвайки се към тялото. Времето наближаваше полунощ, околността беше обезлюдена, но всички периметър на Шанс де Марс от Куейберън ли до авеню Густав Айфел е бил ограден от полицейски коли. Над тях в тъмнината червените и сините светлини пулсираха. Въгъла на сцената беше прожектор, който грабна обезобразено създание с остра светлина в средата на басейн с синя кръв. Чертите на лицето на жертвата остават непоклатим, но окървавеното тяло е счупено, ръцете и краката разпръснати под немислимия глив живота, сякаш чупени клони на дърветата. Верлейн неволно си спомня израза «разкъсан». Той внимателно изучаваше умиращото същество, разпуснатото същество. Крила над тялото. Гледах как трепере от болка, слушах. До остро, животинско мърморене, което в крайна сметка се превърна в слабо. Писък. Раните бяха чудовищни, дълбок разрез на главата му и секунда. На гърдите. И все пак изглеждаше, че създанието не спря да се бие. Че желанието му да оцелее няма граници, че ще бъде продължете борбата в кръвен басейн, като тъмен дебел сироп. И накрая, млечният филм потрепва очите на страдащия, което го прави прилича на празен поглед на гущер и Верлейн осъзнава, че ангелът починал. Поглеждайки през рамо, той си стисна зъбите.
Зад полицейския пръстен откриха куп всякакви същества, жива енциклопедия, кой би го убил на място, ако знаеха, че е способен. Да ги видя такива, каквито са в действителност. Верлейн се поколеба. Се опитва да приеме студено и фокусирано, подобаващо учен вид. Той си спомни кое от създанията му присъства. Познат. Ето ангелите Мара, красиви и обречени проститутки, чието дър беше такова изкушение за хората. И има ангели Гуси, способни да предскажат бъдещето и да открият миналото. И това е ангели Рави, разбити същества, недосегаеми на света на ангелите. Верлейн отгатна отличителните черти на ангелите Анаким, остър ногти, широко чело, неправилна структура на скелета. Орион забеляза всички същества с безмилостна яснота и продължи: поправете ги със странично виждане, дори след като сте се задълбочили да се вземат предвид обстоятелствата около убийството. Кръвта на жертвата започна тече отвъд лъча на прожектора, просмуквайки се в сенките. Мъжът се опитал да се съсредоточи върху желязната структура, Айфеловата кула се сетива, но вниманието на ангелологата бяха приковани към съществата около него. Той наблюдаваше крилата им, пърхане срещу мастиленото нощно небе. Верлейн открива, че е успял да види тези същества още 10 години. Години. Такава способност би трябвало да се счита за подарък, много малко хора са били в състояние да видят крилата на ангел без дълго време. Обучение. Оказа се, че лошото зрение, ангелологът носеше очила от пети клас и видях без тях само един крак пред мен, нека светлината в очите в същата пропорция, която позволява, забележете, пълната гама от ангелски крила. Роден е като ловец. На ангелите. И сега човекът не можеше да не обърне внимание на облаците. Цветната светлина около ангелските творения, в областта на енергията, отделяне на небесните същества от плоски безцветни пространства, заети хора. Той ги наблюдаваше как се движат около Марс. Поле, развълнувано от привличането на небесни същества. Понякога Верлейн не се съмняваше, че полудява и съществата бяха назначени за него като лични демони. Понякога на ловеца му се струваше, че живее в нов кръг на ада, обитаван от безкрайно разнообразие чудовищата се събраха, за да го дразнят и измъчват. Въпреки това, такива отражения биха могли да доведат до това е безумно убежище. Трябваше да се принудя да запазя душата си. Баланс, не забравяйте, че той вижда обекти на повисоко честоти от обикновените хора. Такъв подарък трябва да бъде запазен и защитен. За цялата си аномалия. Бруно, приятел и ментор, човекът, който го доведе от Нью-Йорк и който учеше на ангелски лов, му даде хапчета, за да го успокои. Нерви, въпреки че Верлейн се опита да вземе възможно най-малко, той неволно посегна към Емайла Бомбониер, лежащ в джоба му. Извадиха две бели хапчета. Усещайки докосване на рамото си, Верлейн се обърна. Зад нас Бруно стоеше с мрачен израз на лицето си. Съкръщенията показват атака от страна на Имини, каза той. Тихо. Овъглената кожа също потвърждава, каза Верлейн. Разкопчаване на якето съмнително жълто-старомодно. Полупълто, изработено от полиестерен материал, модерно през 70-те години, години наред той се приближи до тялото си. Налични ли са някакви документи? Менторът взе портфейла на починалия, велурната повърхност той беше отцветен с кръв и започна да гледа през съдържанието. Изведнъж изражението на Бруно се промени. Вдигна пластмасата карта. Верлейн го вдигна. С шофьорска книжка в Нью-Йорк погледна лицето на една жена, чернокоси и зелени очи. Сърце гърдите му пропуснаха удара, когато разбра, че вижда документите. Евангелин Качиатуре. Верлейн пое дълбоко дъх, преди да върне документа. Сигурен ли си, че наистина е тя, каза той. Внимателно наблюдаване на изражението на лицето на шефа и осъзнаване, че всичко в съдбата си, връзка с Бруно, връзка с обществото по ангелология, останалата част от живота ще зависи от това как се проявява в този случай в следващите 10 минути. Евангелин е мъж, жена, и това е жена Нефилим, Бруно отговори, кимвайки в посока на окървавения труп. Въпреки това, изхвърляте го. Мъж пропусна пръстите си между копчетата на дълго на металожертвите, ръцете му трепереха толкова много, че трябваше да се насилва. Успокой се, преди да започне да усеща контурите на раменете си. Лицето на жертвата стана напълно неоткриваемо. Верлейн си спомня първата си среща с монахиня, три, тя беше тъжен и красив, огромните и кратко зелени очи го гледаха така, сякаш беше дошъл да открадне свещените им текстове. Тя е подозрителна към нарушителя и възнамерява да го извадя и по най-трудния начин. Въпреки това, Верлейн успя да я накара да се смее, което предизвика увереност. Този момент е запомнящ се. Дълго време и въпреки всички положени усилия, той никога не би могъл да забравете за Евангелина. Изминаха повече от десетилетия откак стояха рамо до рамо в библиотеката на манастира Света Роза. Пред отворените книги, без да знае истинската природа на света. По това време на Земята имаше гиганти. Тези думи му показаха жената е променила живота на ангелолог.
Той не каза на никого истината за нея. Всъщност никой не знаеше, че тя принадлежи към броя на небесните същества. В мълчание. Върху мистерията на монахинята Верлейн Виделбек не е направен на глас, той знаеше истината, но никога няма да я разкрие на никого. Така че, и само така, както той разбра сега, беше възможно да остане верен на любимата си. Слагайки шофьорската си книжка в джоба си, мъжът се отправи. Кафене Макдоналдс, Авеню де Шанзелизе, първият арондисман, Париж беше пълен с ангелози и затова представляваше едно нещо. От най-опасните места във вселената за такъв безразсъден ангел и мима, като Хайнафт. Както всички нейни роднини, тя беше висока и гъвкава, високите сколички допълват пълните устни и сивата кожа. Тя използва дебели черни сенки за очи, червено червило, облечена в черна кожа и често разпространява черните си крила открито на показ на ловците. Такъв жест се смяташе за като провокация, но ангелът нямаше намерение да се крие. Земният свят скоро ще им принадлежи. Григорий. И все пак Париж гъмжеше от ангелолози учени, външно. Появата на които може да се предположи, че те са на 50 години. Не излезе от архивите на Академията по ангелология. Беше ненужно ревностни посветени, които са снимали всяко небесно нещо създаване, биолози от ангелологията, които търсеха проби от ангелски кръв, и най-лошото от гледна точка на Ено, бригадата на ловците на ангелите, те искаха да арестуват всички ангелски същества. Тези често бъркат холубимите с имимите и имимите с повече същества като грегори. Сега ловците могат видян е на почти всеки ъгъл. Те чакаха готови. Арестувайте жертвата си. За тези, които могат да открият ловци, животът в Париж беше просто неприятен. За тези, които не могат, всички придвижването из града стана смъртоносно предприятие. Разбира се, Хейно следваше строги ангажименти, първо. И преди всичко, сред които е било да се предотврати допускането му до уловени. След като убива Евангелина, тя веднага се оттегля и ходи. Сега на Шанзелизе, където никой не би помислил да я търси. Тя знаеше, че понякога е по-добре да се скрие точно пред носа на търсачите. Анжелика обви дланите си около пластмасовата чаша, взирайки се в познатата суматоха на Шанзелизе. Тя ще се върне при господарите си. При първа възможност, особено сега, когато работата и кратко е в Париж над. Наредено и кратко е да намери и убие млада жена. Исполини. Тя прекара седмици в проследяване на това същество, гледайки го. Изучавани навици. Дори се заинтересувах от жертвата си. Евангелин не беше като всички, с които се беше срещала преди. Исполини. Според нейните господари жертвата се е родила. От Грегори, но тя не е имала отличителните черти на ангел неговото разнообразие. Тя е отгледана сред обикновените хора. От народа и нефилимите я отхвърлиха, защото изглеждаше, че това, което убиецът видя, беше опасно съчувствие към пътищата. Човечество. Григорий пожела Евангелин мъртъв. Хайнафт никога тя не се провали на господарите си. И те, нямаше съмнение в това, също няма да я разочаруват. Григорий тя ще я отведе от дома в Русия, където ще се разтвори сред тълпите ангели. И Мимов. В Париж Хайнафт предизвика твърде много подозрения. Сега, след като завърши работата, тя мечтаеше да напусне тази опасна отвратителен град. Хайнафт лично е убеден, че парижките ангелолози това представлява сериозна заплаха. Преди много години, да бъдеш млад и неопитна в обичаите на мъжете, тя почти умря от ръцете на един от тях. Това се случи през лятото на 1889 година, по време на Световния панаир. В Париж. Хората се изсипаха в града, просто искаха да видят построил е Айфеловата кула. Анжелица премина през изложбата. И се впусна в тълпата в близките полета. За разлика от много тя обичаше да ходи сред понисшите хора, които обитаваха Париж. Създава, пие кафе в кафенетата си и се разхожда в градините си. Хареса и кратко. Потокът на човешкото общество е болентната енергия на смъртното човечество същество. Докато вървял, Хайнафт забелязал красив англичанин, който гледал. От противоположната страна на Марсовото поле. Те разговаряха. Няколко минути за изложбата, след което младият мъж е взекъл на се в твоя живот, о, е Мухаммад, те в своето опиянение се лутат. Минали коне и вагони. Тих глас и благородни маниери тя е позволила да предположи, че се занимава с нещо повече от повисоко от повечето хора. Мъжът нежно държал дама на ръката, сякаш е твърде крехка да се докоснете, докато го изучавате с повишено внимание бижутер, гледащ диамант. Плътско човешко желание очарова е със силата си. Анжелина винаги е била очарована от факта, че любовта контролира живота на хората. Мъжът я желаеше. Хайнафт го намираше за забавно. Тя все още си спомняше косата му. Тъмна. Очи, внушителна фигура в костюм и шапка. Съществото се опитваше да разбере дали знае коя е тя. Всъщност,
Един нов приятел е отвъл от тълпата и когато те бяха зад зелен плет, погледнаха в очите на ангела. Тук в него имаше промяна само в любовта и обичта, той избухна в ярост. Тя беше изненадана от тази трансформация, променливото естество на човешкото желание, фактът, че той е способен на да я обичаш и мразиш едновременно. Мъжът изведнъж се измъкна. Камата й се наведе към съществото. Създание, прошепна той, удряйки ено с острие. Гласът му беше пълен с Анджелика веднага. Реагира и скочи настрани, а кинжалът премина целта. Вместо да удари сърцето си, войникът отвори рамото си, отрежете го, така че плътта да се отдалечи от коста. Да сваля всичко върху него. Ено стисна гърлото си между пръстите и кратко и го държеше така. Докато очите на мъжа не изглеждаха като бели камъни. Влачейки го зад дърветата, тя унищожи всички следи от факта, че двойката преди няколко минути го намерихме за привлекателно, очарователно очи, кожа, грациозно ухо, кадрици, пръсти, които имат просто тя изпитваше удоволствие. След това взех туника му и я покрих с нея. Рамене, за да скрие раната. Но той не можа да скрие унижението си. Разрезът се излекува, но белек с форма на полумесец остана на рамото му. Понякога, застанал пред огледалото, ено гледал тънка линия, напомняйте си колко коварни могат да бъдат хората. След като прочете доклада за инцидента, публикуван във вестника, тя осъзна, че човекът е ангелолог, един от многото в 19-ти. Един век английски агенти във Франция. Тя беше хваната в капан. Тя беше излъгана. Мъжът беше мъртъв от дълго време, но тя все още си спомняше звука. Гласът му, когато я нарече създание, усети топлината на дъха му. Дума тя поникна семе в мозъка и кратко, освобождавайки я от всякакви ограничения. От това нататък в момента, в който работата като наемен убиец започва с всеки един от тях. Нова жертва, за да и кратко донесе все повече и повече удоволствие. Ено изучава навиците на ангелолозите, тяхното поведение, методите на лов и убиване на небесни същества, докато тя овладее работата си от началото до края. Тя усетила ловеца, усещайки желанието му да я хване и убие. Понякога. Те им позволиха да я завлекат в сцената на Рождество Христово. Понякога дори се допуска за да изпълнят плътските си фантазии, да я сложат в леглото, да я обвържат, да бъдеш наситен с него, да причиняваш болка. Но когато забавлението свърши, винаги убиха ги. Играта беше опасна, но инициативата и кратко принадлежи. Ено носеше големи слънчеви очила с черен изпъкнал лещи. Рядко излизаше навън без тях. Очилата я скриха големи жълти очи и неестествено високи скулички са най-много характерни черти на IMIM. Ставаше като обикновена. Жена. Навеждайки се назад в стола, съществото се простираше дълго крака и затвори очи, спомняйки си ужаса на лицето на Евангелин, съпротива на плътта, когато тя тича ноктите си под гърдите си и я раздвижи, треперена от чудо, което ангелът почувства, когато първият поток от синя кръв се излива върху тротуара. Тя все още има не трябваше да убивам по висше създание и това е усещането. Противоречеше на всичко, което я учиха да прави. Тя очакваше. Съпротива, достойна за нефилимите. Жертвата обаче е починала. С презрителната лекота на човешката жена. Телефонът вибрира в джоба и кратко и тя спусна ръката си към него, без да свалята очите си от тълпата, която минава, където хората се редуват с ангели. Този номер е бил използван от един абонат и ено трябваше да се увери, че може да говори с него. В частна обстановка. Наследствено задължение, задължено и мимов да служи на нефилимите и година след година тя изпълняваше дълга си, работи съвестно за Грегори. Принадлежащи към къстата на война, тя прие съдбата си. Тя не искаше да прави нищо друго. Освен да изпита спокойното избледняване на живота, да чуе последните вдишвания на жертвите си. Държейки устройството с треперещи пръсти, дамата отговори на телефона. И тя чуше под наречта на господаря си, глас. Съблазнителна, която тя свързва с сила, болка, смърт. Той каза само няколко думи, но ено веднага разбра, от факта, че както той каза, между другото, тези думи изсъхнаха отрова, нещо се обърка. Не съвсем. Кой Бернли, 7-ми арондисман, Париж преди да откриете Евангелина мъртва в подножието от Айфеловата кула, Верлейн преживява предчувствие за смъртта си. Тя му се появи в сън неземно създание, изтъкано от светлина. Тя проговори, гласът на жената все още се чуваше в коридорите на неговата жена. На паметта, и въпреки че думите бяха почти нечувани в началото, на достепен начинът, по който се напрягаше, за да ги раздели, стана по-ясен. Ела при мен, каза тя, обесвайки се над него. Съвършен и зловещо същество, чиято кожа блестеше и крилата се сгънаха над раменете в прозрачен етерен шал. Верлин знаеше, че спи, че тази визия се генерира от въображението, причинено от самата нея, от дълбините на подсъзнанието е един вид демон, който се е появил за да го изкушат. Въпреки това, той е ужасен, когато тя се наведе поблизо и го докосна.
Притиснат към гърдите студени пръсти, дамата сякаш усещаше сърдечния му ритъм. Топлината течеше от ръцете и кратко в тялото на спящия, изгарящ ток. От пръстите до гръдната клетка на Верлейн. И той с ужасяваща яснота. Осъзнал, че Евангелин възнамерявал да го убие. Мъжът се събудил, без да има сили да диша, претъпкан страх, любов, поход, безнадежност и унижение. Връщайки се към реалността, той знаеше, че току-що е бил там. Имаше ангел на мрака. Ако не поради общата им причина с Бруно, Верлен можеше да се потопи в кошмарите си дълго време. Все още се чувстваше замаян, мъжът се отправи навън. Той не можеше да се сравнява с жена, която се появи в сън изходна. Върху нея има труп. Неговият мотоциклет Дукати 250 е оставен на паркинга. На улица е Монтесуи. Един вид любимо превозно средство, лъскави хромирани щитове, мека кожена седалка, разрешена, той трябва да дойде в сетивата си. Верлин купи мотоциклет за първи път в Париж един месец и го ремонтира, почисти ръждата и я реконструира боядисани. Мотоциклетът остана едно от любимите неща и надарен ангел ловец се чувства свободен всеки път, когато той седна на седлото. Извъждайки го от решетката за паркиране, забеляза Верлейн неравномерно дръскотина върху боята. Кълна се в себе си, премилостивия. Щети, за да се определи колко дълбоко е отишло в боята, макар и честно казано, тази дръскотина беше само една от многобройните щети, претърпени от Дукати в миналото няколко години. Верлейн завърза всеки вглъбнатина и схватка. Със собствената си съдба през последното десетилетие. Той получи повече. Рани, отколкото може да брои, и за разлика от възстановените мотоциклет започна да остарява. Плъзгане на очите над собствените си отразено в прозореца на магазина, мъжът отбеляза, че мотоциклетът запазва се по-добре от себе си. Когато стигна до брега, вниманието му беше привлечено от някой, което е любопитно. След това, анализирайки момента, в който видях Евангелин, Верлейн решава, че е усетил присъствието и кратко по-рано, отколкото дамата се появи пред него. Какво се промени атмосферно налягане, както се случва, когато има студен бриз прониква в топла стая. Но в този момент той не мислеше нищо. Той просто се обърна и тя се появи пред него на брега на Сена. Ангелският ловец веднага разпозна раменете, лъскавата коса. На очих високи скулички и зелени очи същите, които току-що погледнахте върху него от шофьорската книжка. И исках да се уверя, че тя е създание от плът и кръв, а не създание от плът и кръв. Дива фантазия. Верлейн е срещна за момент. С един поглед и веднага усети определен обрат в собственото си възприятие, сякаш някаква ръждясала ключалка штракна. Той задържа дъха си. Студ побегна по тялото му. Така че усъката на жена, този, който е останал в подножието на Айфеловата кула, все още не познат за него. Поставяйки Дукати на бандата, Верлейн се отправя към своя Евангелин. Когато се приближи, дамата прекоси улицата и без ни най-малко. Верлейн я следваше като всеки потенциал. Обект на наблюдение. Една мисъл проблясна, усеща ли го. Независимо дали чувства, че го следва, поглежда назад. Разбира се, дамата знаеше, че ловецът е наблизо и умишлено. Водеше го някъде, тъй като тя никога не беше далеч напред, но и не си позволих да се доближа твърде много. Скоро той беше достатъчно близо, за да видите как се отразява, се появява и изчезва в прозорците на паркиран микробус. Сребрист, пърхащ и флуиден, като мираж. Кога успях? Виждайки я поблизо, Верлейн забелязала, че косата на дамата е отрязана. Под страницата, а лицето се крие под тъмен грим. Тя може за да изглеждат като обикновена жена, хиляди от тях ходят на парижките тротуари. Въпреки това, дегизировката не може да ви заблуди. Верлен. Той знаеше истинската поява на Евангелина. Когато се надигна, Верлейн се опита да се изправи. Улиците бяха претъпкани и ангелът можеше да изчезне без никакви затруднения. Буквално в мига на окото, изгубено в цикъла на тълпата. Цял тези лов, в които той трябваше да участват, той извърши своята задачите са безупречни. Преследвани, хванати, а след това без съмнение. Пленени същества са изпратени в затвора. Въпреки това, днешното преследване беше много различно. Човекът обаче се опита да изпревари създанието, след като се настани, едва ли щеше да се забави. Нещо повече, ловецът на всичко само предназначени да говорят с нея, за да разберат какво точно това се случи в Нью-Йорк. Нуждаеше се от обяснение. Верлен мислеше, че го заслужава. Ловецът почувствал, че петите на любимите му обувки са кожа, кафяв и остър нос, който носеше повече от година, подхлъзване на всяка крачка. При мисълта, че може за да я загуби отново, той се оплаши. Верлин разбра, че ако желаете, Евангелин лесно ще го изпревари.
Всъщност можеше просто да отвори крилата си и да отлети. Той вече я беше видял. Прави това, спомни си последния път, когато любимата му се изправи крила и се издигнаха високо в небето, сияещи на лунна светлина. Съвършен чудо сред звездите. Ловецът не казал на никого за полета си като ангелолози, които са били част от мисията на Нью-Йорк, и мъже. И жени, които са взели изпитите му, докато са минавали курсове в академията. Истинската същност на Евангелина остава негова тайна, следователно, той е съучастник в нейната измама. Тишина, това е единственият подарък, който може да и кратко даде. И така, Верлейн се чувстваше като предател. Той излъга всички. Предишни на мястото на престъплението той дори не можеше да погледне Бруно в очите. Верлейн мразеше това чувство. В продължение на много години ловува. Върху тези същества, мислех твърде дълго и трудно да ги уловя, за да ги заловя. Отдръпни се. Независимо от това, което се случи между тях, от тогава са минали години. Той стана различен. Наваксване с ангела. Ще се опита да я хване. Струва си да си припомним, че тя е тази, която е себе си. Представете си и какво може да направи с него. След като го хване, Верлейн ще го засади. Зад решетките. Ако една дама атакува, трябва да се съпротивлявате. Той добави стъпка, за да се отървете от такива мисли. Той трябва да убеди себе си. В това, което се занимава с обикновен ангел, и в това, което е на обикновен лов. В далечината, на фона на нощното небе, осветени контури блещукаха Айфеловите кули, които изглеждаха като съзвездие, паднало на земята. Мъжът побягнал, стиснал ръката си, опипвайки пистолета. Стана от колана, извади предпазителя. С 200 волта отговорни, оръжието беше достатъчно силен, но не и смъртоносен. Ако го вземете над тимусната жлеза на ангела и насочване на изстрела към слънцето плексус, творението ще остане парализирано в продължение на няколко часа. Ловецът не искал да използва сила, но не възнамерявал да позволи Евангелин отново се изплъзва. Лимузина, Пант де Алея Лемей, над Сена, Париж. Аксикор Грегори погледна през отцветения прозорец на лимузината. В една ясна пролетна нощ улиците бяха пълни с хора и този факт беше направен съмнителната вероятност той да напусне тъмния интериор на колата. Ангелът бил отвратен от членовете на вида Homo sapiens и от перспективата да навлезе в най-мравоняка руяк от това състезание. Гасеници преминаха през кожата му. Ако се случи да се вземе сортиране в човешкото царство, той предпочиташе да бъде на разстояние. Не вървях между тях, не едях в ресторантите им, а пътувах. На частен самолет. Всеки път, когато Аксикор докосваше ръката си за човешкото творение, той изпитва усещане за дълбочината, фундаментално самонасилие. Самата мисъл, че неговата. Предците може да са преживели плътско привличане към такава основа. Съществата го изпълниха с удивление. Какво си мислехме? Пазители, питаше се той, докато гледаше хората, които минаваха. Как се случи, че брат му близнак Армигус успя да остане в Русия, докато самият той се озовава на мръсен парижки мост, подобно на обикновен гиборим, той беше отвъд неговото разбиране. Прабаба му, с нея Грегори, вярва, че една от тези отвратителни същества, млада жена на име Евангелин, тя е внучка на покойния си син Парсивал. Аксикор не вярва и повери на най-надежните от наетите си ангели да държат под око дамата. Нефилимите искали да се уверят, че баба му греши. В продължение на няколко седмици Ено наблюдава и съобщава. Резултатите от наблюдението на шефа. Той разбрал, че Евангелин е къса, тънка, тъмнокоса жена, неразличима от човек. Тя живееше просто, не разгръщаше крилата си, не правеше връзки. Не подкрепя с други ангели и най-вече прекарва време. Сред обикновените хора. Нито един типичен за нефилимите. Характеристики не притежават, както и характеристики, характерни за чистопородни индивиди и още повече за характерните признаци на рода Григорий. Разликите между тях бяха разкрити чрез просто сравнение на това с него, отличен образец от този вид. Да бъдеш по висока глава повечето хора, той притежава тънка и бледа кожа, както добре. Светлосини очи. Облечен с безупречен вкус, както и Аяре Майдзюес, и двете често предпочитат един и същ стил и никога не два пъти не нося един и същ костюм. Същата сутрин поръчката е доставена. Савил Ро 5 от любимия шивач на дядо си Артур, пениран кадифе, черно и гладко като ягуар кожа. Елегантно облечени и блондинки близнаци, чиято буйна коса падна. На раменете на водопада кадрици, зашеметяващ с класическата си красота. Най-красивите сред жените ги видяха с един поглед, особено в тези изключително редки случаи, когато близнаците те се появяват заедно в човешкия свят. По този начин те напомниха на всички за тях. Членове на рода Григорий в мъжката линия, по-специално късният Парсивал. Както казва Ематушка, синовете са принцове.
между мъже, кралски същества, обречени на разходка на земята, сведена до материалната равнина, докато за тях по-скоро би било подходящо да се придобие между небесните същества във висшите области. Но поради отслабването на тяхната раса през последните хилядолетия, вероятността нефилимът да придобие етерни тела е незначителна. Малък. Признаците от този вид са пофини и сложни от цвета на очите. И физика. Ако Евангелин наистина беше от плът и кръв с ней, заключи ангелът, тя трябваше да бъде смятана за най-грозната сред някога родени представители на Грегори. Потупване на дълъг бял пръст на прозореца, AXICOR. Се опита да прогони отвращението и да се концентрира по предстоящия случай. Той извлича Хейно от създаването на Шанс-Елизе. И въпреки, че седеше до него в лимузина, мълчанието и кратко беше толкова пълен, толкова призрачен, че едва забеляза присъствието на неговия пратеник. Аксикори кратко се възхищаваше, смяташе я за един от най-свирепите сред имимите, известни му, и, въпреки че никога не бих го признал открито, ще го намеря. Попривлекателни от повечето други ангелски същества. Самата дамата беше красива машина за убиване, но тя едва ли може да бъде наречена най-умният ангел в небесните царства. Изблици на ярост на Ено понякога бяха насилствени. Трябваше да внимавам да се справя с това. Следователно AXICOR продължи обяснението, започнало по телефона, опитвайки се изберете деликатни изрази. Тя направи сериозна грешка, Евангелие оцеля. Сигурен ли си, попита Ено, жълтата светлина на плъзгащото се око. Зад чашата на тъмните очила. Не правя грешки. Дамата се я досела и Аксикор искала да се възползва от нея. Свирепост в свой собствен интерес. Сигурен съм, каза той, и този път не съм само аз. В момента, в който една жена е преследвана от ангелолог. Ангел Хънтър. Ено свали очилата си, очите й кратко блестяха в тъмното. Идентифицирали ли сте го? С абсолютна точност, каза Аксикор, чувствайки се известна неловкост при мисълта за това, което тя ще направи по въпроса. Човече, хвана го. Той видял жертви, паднали в ръцете на Хайнафт. Такава отвратителна жестокост не можеше да се събуди в него, има съчувствие. Веднага ще разрешим този въпрос, каза отново ангелът. Покри очите си с очила. И тогава ще се приберем вкъщи. Искам да излезте от тук възможно най-скоро. Аксикор се наведе обратно на мястото си, спомняйки си миналото в Русия годините на детството си. Напускане на апартамента на града, те живеят месеци наред в Крим, където се намира семейното имение. Близо до морето. Кланът на Грегори щял да пие, той и брат му разкриха крилата си огромни златни платове, искрящи, като листове от ковано фолио, и се издигна във въздуха, изпълнявайки различни трикове пред възхищаващи се роднини. Мълчета направени циркулярни, завъртащи се и други фигури на въздуха акробатика, която предизвика одобрението на по-старото поколение, 400 годишният нефилим, който отдавна се отказа от това. Спортни упражнения. Присъстваха и облечени родители. В бели дрехи. Те гордо гледаха към небето. Тогава братята бяха златни деца от древно семейство. Те бяха млади и красиви, и цялото творение лежеше в нозете им. Нищо не може да съсипе щастието им. Пасъж де Лавирш, 7-ми арондисман, Париж Верлейн усети студено присъствие, дебнещо в сенките. И осъзнах, че Евангелин стои в тъмнината. Чувстваше го. Леден дъх. Ангелологът направи крачка назад, опитвайки се да види дамата по-ясно, това обаче не е нищо повече от продължение на сянката. Искаше много. Кажете и кратко, задайте и кратко много въпроси, но дори не можах да стигна до тях. Неговото противоречиво отношение към Евангелин е привързаност и в същото време гняв, остави човека в ярост и объркване. Полученото обучение не беше подходящо за такъв разговор. Бих искал да взема ръката и кратко и да я накара да говори със себе си, за да се увери, че той не си представях всичко, което се беше случило между тях. Най-накрая Верлейн се спусна. Ръка в джоба му, извади шофьорската си книжка, подаде я и каза. Изглежда, че си загубил нещо. Срещайки погледа му, тя бавно вдигна картата в ръцете си. Реши ли, че съм там? Всички доказателства сочат към това, каза ангелологът. Усещайки как стомахът му се свива при мисълта за окървавените в близост до Айфеловата кула е останала бъркотия. Нямах друг избор, каза Евангелина. Почти в шепот. Искаха да ме убият. Кой? Но те грешаха, погледна тя с кръгли очи. Насочих ги в грешна посока. И им позволи да убият друг човек. Верлейн беше разкъсан от противоречиво чувство, исках да защитя. Евангелина от този, който се опита да я убие и да изпрати самата дама зад решетките. Инстинктът на ловеца изисква Бруно да бъде извикан незабавно. Изпрати Анжелика в затвора Ла Форестие. Ще трябва да споделите подробностите с мен.
Дамата сложи ръката си в джоба на сакото си и извади някой заоблени, яйцеподобен обект. Пръстите на Верлейн се чувстваха твърди и гладката повърхност на емайла и неравностите, които изпъкнаха от него като зърна скална сол. Сваляйки очилата си, той ги търка срещу якето си и ги слага обратно. На носа. Сложната повърхност на обекта веднага стана ясна. Верлейн усука на яйцето в пръстите си, камъните блестят в слаба светлина. Защо ще те наранят, попита той, когато се срещна. Поглед към Евангелия. Много зеленото на ириса му се появи. Опасно и хипнотично. С тази мисъл дойде остър купнеш. От човека, който е бил наивен млад мъж. Оптимист, който имаше широко бъдеще пред себе си. Ти си един от тях. Анжелика се приближи и прошепна в ухото си. Трябва да вземеш думата ми за това, никога не съм бил сам от тях. Скитах от място на място, опитвайки се да разбера в кого съм станал. Минаха 10 години, но нищо не разбирам. С изключение на едно нещо, не съм като Грегори. Верлейн се отдалечи и усети, че червата му го разкъсват. Искаше да и кратко повярва и въпреки това добре знаеше на какво е способен. Исполини. Можеше да излъже. Кажи ми тогава, попита Верлейн, хвърляйки в бижутата. Яйце във въздуха и да го хване. Какво те кара да се върнеш? Това ли е великденско зайче? Шесто Ксения Иванова. Дъщерята на Владимир Иванов, попита Верлейн, ставайки сериозен. Смъртта на този човек е една от многото, придружаващи провалената им мисия в Нью-Йорк, че беше първата среща на Верлейн с опасната перверзия на враговете му. Владимир беше един от малкото мои познати. Извън манастира, каза Евангелина. Той е свързан с баща ми. След смъртта му, кафенето премина в Ксения и тя от нейната доброта, тя ме най- и ме остави да живея в малка стая в задната част на магазина, приспадаща заплащането от приходите ми. Така минаха годините. Се приятелих се с Ксена, макар и никога. Не се чувстваше уверена, че наистина разбира, какво точно направи баща и кратко, както и близките ми отношения с него. Не се съмнявам, че наистина не сте се опитали да ви просветите. Не, сър, каза Верлейн. Хвърляйки бърз поглед към него, Евангелин реши. Игнорирайте забележката на ангелолога и продължи. Накратко, бях изненадан, когато Ксения миналия месец тя обяви, че трябва да говори с мен за нещо. Изкачихме се на горния етаж, в стаята на мъжа, все още пълен с вещите си, сякаш беше наскоро се измъкна от него. Тя показа същото яйце, което е сега. Е във вашите ръце и каза, че, за своя собствена изненада, намира го сред вещите на Владимир. Това изобщо не е в неговия стил, каза Верлейн. Владимир беше аскет. Неговото кафене в Италия минор камуфлаж изключително строг живот. Той трябва да е спасил яйцето за някой друг, каза тя. Евангелина. Това беше единственият по рода си артикул сред нещата на Иванов. Ксения го намери увит в платно в едно от куфари. Тя си помисли, че го е донесъл в Нью-Йорк от Париж. През 80-те. Ксения не знаеше какво да прави с него и за това. Просто го запази. Преди няколко месеца обаче го отнех. На аукцион е разоценка и скоро след като къщата стана странни неща се случват. Тя започва да бъде преследвана от нефилините. Търсеха стаи и кафенета. Разкажи ми за яйцето, Ксения трепереше от ужас. Една нощ двама души нахлуха в апартамента. Гибориме се опитал да открадне яйцето. Единият съм убил, а другият избягал. След това осъзнах, че ще трябва да кажа на Ксения всичко. Истина. Говорих за всичко за нашите бащи, за нефилимите, дори за себе си. Оказа се, че е знаела за работата. Има повече Владимир, отколкото си мислех за първи път. Най-накрая дамата тя се съгласи да затвори случая си и да изчезне от поглед. Ето защо аз вътре. Трябва да намерите някой, който да ви помогне да обясните, какво означава този елемент. Ксения? Ако не се бях намесил, Ксения щеше да е мъртва досега. Не беше ли тази, която умря близо до Айфеловата кула? Не. Евангелина със сериозен израз на лицето си се разтърси глава. Някои нефилими случайно се появиха при мен, малко като мен. Предоставих и кратко собствени документи. И накарай нима да повярва, че съм аз. Верлейн размишляваше, осъзнавайки сега докъде е стигнал. Обичана, опитвайки се да спаси собствения си живот. Така че те мислят, че си мъртъв, продължи той и ангелът. Въздъхнах с привидно облегчение. Надявам се, каза тя, както и това, което получавам. Достатъчно време за криене. Ловецът погледна врата на събеседника, където блестеше ярък. Златна верига. Това все още беше същото спиране, както в първия денят, в който се срещат. Според легендата, известният ангелолог-лекар Рафаел Вълко направи три амулети от рядък скъпоценен метал валкина.
Един от висулките, които самият той носеше, вторият даде на своята дъщеря Анджела, третата отиде при съпругата си Габриела. Евангелина наследява амулета на Анджела след смъртта на майка си, Върлейн носеше висулката на Габриела, която той получи след смъртта и кратко. Протегнете ръката си зад портата, извадил бижуто и го показал на Ангела. Тя се поколеба, докато се взираше в него. Така че бях прав, каза тя, докосвайки човека, хванат в капана на него. Дланите на яйцето. Бързо докосване на пръст до дланта му произведено такъв шок, че Верлейн почти изпусна артефакта. Ти си предопределен и Габриела би искала това. Дръж го. Тя затвори пръстите си около дланта си, сякаш прегръщаше яйцето. Нефилимите се нуждаят от това нещо, отбеляза Верлейн. Не е ли така? Не знам, каза Евангелин, поглеждайки в очите му. Ето защо имам нужда от теб. Аз се чудеше Верлейн, без да знае как може да помогне. Не си ли ангелолог, нали, попита тя с предизвикателен тон. Ако някой може да ми помогне, това си ти. Но защо да не се обърнем към другите? Евангелин се оттегли от него и въздухът около нея се разтресе, сякаш дрехите и кратко излъчваха топлина. Гладка повърхност на въздуха те се огъват под влиянието на електричеството. Нейната човешка форма, разтворени в колебанията на извитото пространство, плът трепереше и се люлееше, сякаш се състоеше само от оцветени дим. Светкавица обхвана Ангела като крилата и кратко разгъната. Верлейн мигаше, спомняйки си истинската същност за дълго време. Евангелини, повърхностна иллюзия, изобразяваща жена и основната реалност на крилатото създание. Изображение един мъж и един ангел бяха като две холограми, които с завой на светлината се слива заедно. Тя разпери крилата си, първо един и друг и след това, разгръщайки ги, докато не докоснат стените. Пътувам. Крилата му се струваха огромни и светещи слоеве. Лилавите пера бяха пробити от сребърни вени и все пак те бяха прозрачни и ефимерни, толкова леки, че той можеше да вижда тухлена стена зад тях. Мъжът ги видял да треперят. От прилив на енергия. Следвайки незабързания ритъм на дишане, докоснаха раменете и кратко, накараха косата и кратко да се люлее. Той се наведе към стената, за да не падне. Толкова много години на Верлейн опитаха се да си представят крилата на Евангелин, да си ги представят. Когато ги видя за първи път преди 10 години, той погледна отдалеч. Неопитният поглед на човек, който не може да различи разновидности на ангелите. Сега той може да определи всичко. Фини, характерни разлики, еднакво малки, като включвания в кварц, може да види играта на дъги по тялото на ангел. Странно цветно сияние, излъчвано от косата и кратко. Той се разхождаше наоколо. Небесно същество, внимателно изучаващо като крилата скулптура в Лувъра, опитвайки се да разбере какво означава да живееш извън времето. Евангелина няма да остарее като хората, смъртта няма да я заплашва в продължение на стотици години. Когато Верлейн стане старец, тя ще остане точно такава. Както я видя сега млада и очарователна, подобна на фигура, издълбана от мрамор. Той ще умре и дамата ще бъде да го помним като краткотрайно и незначително същество. В този момент ловецът осъзнал, че е много по-удивителна, отколкото изглеждаше. Верлейн едва дишаше. Дамата беше чудо, дива, която му се яви. Сега разбираш ли защо не мога да дойда при тях? Тя прошепна. Ела тук, каза ангелологът и за негова изненада дамата. Подхожда. Мъжът усетил полъх, идващ от крилата му. Приятен аромат. Той докосна китката и кратко, за да усети пулса и кратко, беше студено като лед. Ангелологът изведнъж искаше да сложи устните си накъм кожата на любимата си. Вместо това той сложи пръста си във вената. Пулсът беше рядък и малък, почти несъществуващ. Цветът на кръвта ти. Синьо. Визия. По-добре от перфектно. Телесна температура. 10 градуса под човешкия. Странно е, каза Верлейн, имаш качествата на човешко същество. Нефилимът. Сърцето ви бие изключително рядко, по-малко от 2 пъти в минута, много по-рядко, отколкото един обикновен нефилим трябва. Той стисна ръката и кратко. Почти замръзваш, но руш. И не по-малко сходни. На човек, по-голям от мен. Евангелин въздъхна, сякаш се опитваше да се събере. И колко хора като мен сте убили? Никога не съм срещал създание като теб. Съдейки по начина, по който го казвате, каза тя, издържайки. Погледът му, знаеш кой съм се превърнал. Всичко, което направих, целият ми лов служеше да те разбера. Тогава кажи ми, попита ангелът с треперещ глас. Кой съм аз? Верлейн не погледна, чувствайки, че обичайната предпазливост той се поддава на силата на чувството, което го е преодоляло. И накрая той каза.
Съдейки по крилата си цвят, размер и сила, вие сте от най-високите ангели, принадлежащи към семейството на Григорий, потомък на великата семейза. И вие сте внучка на Парсивал, правнучка на Снея. Но вие в същото време е един човек. Това е невероятното чудо. Като се отдръпна, той отново погледна назад към крилата на Евангелин, докоснах гъшата кожа под перата и казах, винаги съм искал да разбера едно нещо. Как се чувствате, когато плаващи? Едва ли мога да обясня, отговори тя. Усещане за безтегловност, лекота, плаваемост, усеща се като мога да се разтворя във въздушния поток. Когато бях човек, тогава не можех да си представя, че можете да стъпите в празнотата, да се провалите в него и изведнъж се извисява към вятъра. Понякога имам чувството, че принадлежа. Не толкова земята, колкото небето, че да се науча отново как да ходя, да не губиш връзка с земята. Обичам да летя над Атлантическия океан. Океан. Там никой не можеше да ме забележи и аз можех, без да се чувствам умора, покриване на много и много мили. Понякога летях до зори. Трябваше да се принудя да се върна. Вашата същност изисква полет, каза Верлейн. Исполини? Сигурни ли сте, че ги имате? Изражението на лицето и кратко се променило и ловецът веднага разбрал, съмнява се в способностите си. Чувствата ми станаха различни, станаха по-силни и по-остри, не е нужно да ям или пия толкова, колкото преди. Но аз нямам желанията на нефилимите. Промених се физически, но душата ми остана същото. Може би съм наследил тялото на демона Тихо. Евангелин каза, но аз ще се съпротивлявам с цялата си сила, да не се превръщаме в него напълно. Верлин докосна висулката, докосвайки кожата и кратко. Оказа се, че е толкова студено, че металът обгръща слой от замръзване. Пръст наляво мокра пътека. Замръзваш. Наистина ли мислиш, че кожата ми е като твоята, попита тя. Жена. Случайно бях в обществото на нефилимите, за да говоря с тях. Лице в лице. Течният лед тече през вените им, така че те са студени. Те са като мъртвите, които вървят между нас. Без да имаш собствена душа, демоните се хранят с душите на хората. Дори посредствен ангелолог лесно се идентифицира нефилимът. Но ти си различен. Ако не знаех истината, тогава си мисля, че си един от нас, хората. Вие сте неразличими от човека. Страхуваш ли се от мен? Верлейн поклати глава. Доверявам се на червата си. Така ли? Въпреки, че изглеждаш като тях, не си такъв. Ти си по-добър. Кожата на Евангелин блестеше под слабата светлина на луната. Изведнъж исках да привлека тази жена към мен, да я затопля в ръцете и кратко, сам може би може да помогне. На ловеца му се струваше, че няма нищо по-важно, отколкото тази среща с нея. Докосвайки бузата си с пръст, Верлейн я прегърна. Анжелика, усещайки грубата повърхност на перата и изведнъж усетих, че целият свят потрепва в призрачна мъгла. Ангелолози и нефилими, ловци и тяхната плячка, всичко това е престанало означава нещо. В цялата вселена са останали само двамата. Исках тази илюзия да продължи вечно. Въпреки това, вместо Евангелин, човек също би могъл да го направи. Прегърнете сянката. Забелязвайки движението зад гърба му, тя се изплъзна. Далеч. Верлейн тръпна. Кола внезапно прелетя в прохода, фарове проникна през тъмнината. Вратата се отвори и се появи ангел Имин. Но първо... Отколкото успя да я хване, Евангелин се втурна. Със скоростта и благодата на висшите творения тя се издигаше във въздуха. И веднага потъна на следващия покрив. Ангел Имин изправен собствените му крила черни, широки и могъщи и тръгна след. 1973 Алфа Ромео, улица Боске, 7-ми арондисман, Париж. Бруно се скита по улиците, без да знае къде да търси Верлейн. Накрая той открил своя дукат и изоставен на брега на Сена и си помислил, една странна вечер става още по-странна. С Верлейн нещо неразбираемо се случваше, беше очевидно. Той обичаше своята мотоциклет и рядко го оставя без надзор. Оставете го на тротуара и дори през нощта, когато кафенетата и ресторантите са затворени и целият 7-ми район вече спи зад затворени прозорци. Такъв актът беше напълно несъвместим с характера му. Слагайки ръката си в джоба си, Бруно извади колба. С Гленфидик 7 и напълно прикрепен към него. Кървав от околностите бяха пълни с нефилими. От времето прекарано. В Нью-Йорк му се струваше, че вече е видял най-гнусните членове на техния род. Въпреки това, районът между BUNEMARCHAIS Айфеловата кула е най-голямата колекция в света. Семействата на нефилимите от Стария свят. Работа като ловец на ангели 30 години служба, държан по улиците на Йерусалим, Париж и Нью-Йорк, той често нефилимите стават все повече и повече небрежен. Преди това тези същества се страхуваха от излагане, разработени сложни методи за запазване на тяхната същност в тайна.
В продължение на стотици години самото им оцеляване зависеше от уменията. Разтваря се сред хората. Сега такива трикове се оказаха забравена. Новите поколения ангели вече не бяха скрити. Доклади, изповеди, снимките и видеоклиповете бяха навсякъде. Порано подобни доказателствата щяха да бъдат изпратени до жълтите трупи за първи път страница до статии за срещи на ети и наблюдения на НЛО. Бруно. Последва този процес с интерес, а през последните години вече с нарастваща тревожност. Това е чиста арогантност към техните съществата си мислеха, че са станали достатъчно силни. За открит външен вид. И все пак за цялата странност на това. Бруно отбеляза, че повече информация за тайния живот ангелите се промъкнаха, колкото по-малко ги шокираха хората. Просто нямаше определени познания за тях, както и страх и истински интерес към природата на нефилимите. Толкова много хора отекчени от свръхестественото, че са загубили всичко чувствителност към него. Бруно трябваше да признае, че е истинската интуиция, съществата са избрали перфектния момент, за да се измъкнат от сенките, които са ги скрили досега. След като са държани под земята за тях започна нова ера. Животът сред хората открито. Бруно вярвал, че сред всичките му агенти Верлейн е най-добрият. По този начин се подготвя за ново поколение нефилими. Бруно всички. Веднъж погледна ангелолога на мястото на престъплението, същото. Внимателно, докато изучавал следващия труп и вярвал, че младият мъж човек е способен на много. Разбира се, той все още се надяваше. Да заеме достойно място сред ловците на ангели. Той притежаваше изключително голям талант в сравнение с други агенти. Той нямаше семейство и подходящо образование, но го направи. Значителен талант в областта на откриването и улавянето на ангели. Разчита само на червата си, Бруно го превежда от Нью-Йорк. Където човекът се занимаваше с научни изследвания, в Париж, и там той имаше задълбочен курс в тяхната наука. Такава чест беше достойна само най-силните и най-умните новобранци. Бруно е намерен в него уникална черта е рядък баланс между разума и интуицията. И, разбира се, малко след началото на обучението, Верлейн откри най-добрите качества на ловеца на ангели, шестото чувство в търсенето същества и голяма ревност да ги хване. Е, на всичкото отгоре, Верлейн притежаваше невероятна способност да виждат ангели със собствените си очи, без никаква помощ. Сред всички сфери на живота, ангелските ловци представляват най-селективната група, най-конспиративната и много богат. Като директор на парижката служба за това Бруно лично вербува отбора и тренира всички сами. Служител. Процесът отнема много време, също толкова деликатен. И рафинирани, като образованието на истински самураи. Верлейн скочи теоретичния етап на обучение, труден и дълъг. Курс, който включваше работа в архивите и започна обучение от сцената. Орион. Сега Бруно го брои сред най-добрите. Млад американец учен, който някога е страдал от липса на перспективи за живот, сега той откри ангели с невероятна точност. Знаеше как структурата на ангелите се различава от тази на хората. В състояние да намери чудовища в тълпата, обръщайки внимание на острите, млечноотенъци ногти, широко чело, леко неправилна физика, големи очи. Ловецът знаел, че телата на съществата имат същия скелет като тези на птиците. Изработени от тънки кухи кости, което означава, че те са създадени за полет. Той е бърз. Може също така да разпознае искрещата им кожа, сякаш поръсена. Малки кристали. Структурата на самите крила е интензивна трептенето, ефирната лекота на перата, укрепващите мускулите вени и сухожилия Верлейн винаги е очаровал. Чиракът е освоил методи, известни само на елита на обществото за идентифициране на враговете, те са хванати, вързани и разпитани. Шефът вярвал, че новодошлият вече е сега може да се счита за опитен ангелолог, но подозиран, че протежето му няма да се превърне в ловец на ангели, а в ловец на ангели. От тези, които се раждат веднъж на поколение. Но понякога Верлейн беше тъжен за минал живот. Бруно смята своята задължението да помогне на ученика да преодолее тази слабост. Някои движения в далечината привлякоха вниманието му. Бруно изглеждаше, че нещо се случва в далечния край на улицата. Любопитен. Приближавайки се поблизо, мъжът изключи двигателя и излезе. От колата, за да погледнем по-отблизо. Озовах се там. Ангели мим с протегнати крила. Светлината на луната свиреше върху нея. Пера, леене на течност и опушен сив блясък. Ловецът въпреки. Не можеше да види какво се случва зад крилатото същество, но по воинствената поза и протегнатите крила бяха ясни ангел подготвяше се за нападение. Не се съмняваше, че това е им. Наскоро работи близо до Айфеловата кула. Като се има предвид, че кулата много наблизо, имаше голям шанс, че Бруно откри убиец.
Извъждайки смартфона си, шефът направи няколко снимки на съществото и, след като са свързани с криптираната мрежа на обществото, изпратени изображения, които трябва да се дефинират. Направих серия от изображения през екрана чудовища, но само едно нещо го интересуваше. Име – Еносорт, IMM. Височина – 200 см, цвят на косата, черен цвят на очите, черен домейн, неизвестен. Три на потвърдени наблюдения в Санкт-Петербург, Санкт-Петербург, Русия, виж докладите. Отличителни черти, класически черти на IMM Ангел, черни крила 12 фута широки и 4 фута високи, обикновено работи само с нефилин. История на наблюдението, първата документирана среща ангелолозите са се появили през 1889 година в Парижкия свят. Изложбата завърши със смъртта на агента. Следващи бележки показват дълго наблюдение на играмата по време на Втората световна война, виж вписването на агента в досието. Получени агенти Дънк проби от кичури коса, както и няколко снимки от нея в различни части на Париж, виж подолу. Изключително опасно. По отношение на жертвите си показва сексуална агресия, виж резултатите аутопсия. Въпреки че от докладите на мониторинговата служба следва, че Ино се намира в Санкт-Петербург, Бруно не се съмняваше, че е. И застана сега в края на улицата и че е отговорен. За престъпление близо до Айфеловата кула. Мъжът разпозна почерка Ангели по особено жесток начин на убийство и начина, по който е имало тялото е оголено. Поемайки дълбоко дъх, той сложи телефона в джоба си. Нищо не се е променило. Хайнафто стана толкова садистичен, като и това беше. В по-младите си години, на 20 години, един мъж паднал под нея. Заклинание. Това зло създание, което е търсено повече от 100 години, с невероятна сръчност, тя се отдръпна от най-добрите агенти на обществото. И Бруно се опита да я хване възможно най-силно. Знаеше, че е смъртоносно. Един от убитите агенти, споменати. В случая с Хайнаф той е претърпял изгаряне от трета степен преди смъртта си. Гърдите, като че ли от токов удар. В допълнение, експертите откриха следи въжета около врата, китките и глезените, очевидно той е бил вързан и измъчван. Същото се доказва и от рани по лицето, торса, гърба. И задните части. Ловецът бил кастриран и хвърлен в сена. Бруно разбра с какво създание ще трябва да се справи. Въпреки това, веднъж близо до Хейно, изглежда, че е паднал в магнитното поле, което прави всяка рационална мисъл невъзможна. Разбира се, първоначалната атракция между пазителите и хората беше чиста физическа природа, вкоренена в тъмно и асертивно сексуално привличане, генериране на чиста поход. Не отслабва по никакъв начин с течение на времето. Затова не би трябвало да е изненадващо, че Бруно е паднал. В обсесивна мания, която го е накарала да преследва и немата. Онзи той може да загуби мястото си в обществото, може да бъде опозорен и дори. Убит изглеждаше незначителен до насладата от преследването на Хино. Тя беше красива, но Бруно беше привлечена от нещо друго. Нещо хипнотично дебнеше в самото си същество, нещо опасно и вълнуващо беше скрито в това. Какво може да направи с него, ако се опита да я хване? Тя даде на ангелолога усещане за пълнота на живота, дори и тези, които това можеше да го убие. Пасаж де Лавирш, 7-ми арондисман, Париж. Верлейн се качи на перваза на прозореца, грабна желязото решетките на балкона и, бутайки краката ми, се дръпнаха. Токчета обувките се плъзнаха по метала. Още 4-ма останаха над главата. Балкон. Всеки е на границата на обсега си, всеки се приближава. Към Евангелин. Като гаргойл, тя седеше на керамидите. Когато ловецът падна на тръба на последния балюстрат, мускулите той се затопли, наслаждавайки се на работата. За по-малко от седмица на ловеца 43 бяха обърнати и той беше в отлична физическа форма. Тялото му остана стройно, мускулите му стегнати и силни, издръжливостта не го напусна. Мъж може да измине една миля за километър без изпотяване, стърчаща по кожата. Верлейн хвърли крака си чрез чугунен балюстрат и стъпил върху плочките на шистите. Много наблизо ангел им излетя във въздуха и по пътя към небето. Удари го с крилата си. Вълна от въздух се стича по гърба на Верлейн, демонстриране на силата на преминаващо създание. Ако само, обръщайки се, той се вкопчи в нея, съществото щеше да отведе човека във въздуха. Верлейн го наблюдаваше как излита, оставяйки светлини и покриви подолу. Париж. Веднага щом ангелът им слязал, Евангелин се раздвижил. И двете крилати същества замръзнаха в средата на покрива, обърнати един към друг. На приятел, размахвайки крилата си. Ангелологът не се съмняваше, че този им изключително мощен. Кожата на Хайнафт беше издърпана от призрачен усет, и позата имаше благородство, което свидетелстваше за принадлежност към най-високия ранг войни. Поглед в гънката и чертите на лицето на крилатото създание, той забеляза, че всичките са извън света.
Това е очите и гъвкавото и кратко тяло се сливат в една, лишена от човешките черти на красотата. Никой никога не е виждал такова нещо. Удивителен им. Поемайки дълбоко дъх, Верлейн размишлява дали кой създател би могъл да създаде това съблазнително и зло създание. Изведнъж чул шумолене, ловецът забелязал долу на балкона. Бруно. Той знаеше, че отдавна е трябвало да потърси помощ, че... Преследването на Евангелина без подкрепа наруши всичко отдавна закоравели правила, но никога не съм мислил да се обадя на шефа. Виждам, че си решил да умреш, каза той. Струваше ми се, че такова желание е условие за допускане. За нашата работа. Да излезе съм срещу противник като Хейно, чисто самоубийство, каза Бруно, с леко усилие. Търкаляне над перваза. Повярвайте ми, срещал съм се някога. С нея. Отбелязвайки при преминаването на лекия страх в гласа на учителя, Верлейн се опита да разбере защо срещата с Хейно породи такъв шеф реакция. После се обърна към двамата ангели, замръзнали един срещу друг. Други. Мисля, че нещо ще се случи сега. Верлейн хвърли бърз поглед към съществата, сякаш гледаше окото на изследователя. И ми описва кръгове близо до Евангелин, разкриете огромни черни крила. Те бяха страхотни. Пера слезе в равни редици, от големи до малки. Все пак прахообразни, те изглеждаха тежки и материални, Верлейн знаеше, че ако ги докуснете, ръката ще мине, както през оптична иллюзия. Повечето от играмите имаха отвратително външен вид, обаче, Ено е съблазнителен, за всички дефекти скалите се образуваха в нея в тревожна и мрачна красота. Верлейн беше покорен. Исках да си спомня всеки детайл от тялото и кратко завинаги, твърдо. Отпечатък в паметта, за да запомните в бъдеще. Сякаш искат да демонстрират силата и силата на собствената си еноги търкаля около тялото и след това внезапно и силно изправих го. Така че кобрата надува качулката си. Посвещава крила на същества повече от една година на задълбочени изследвания, Верлейн така. И не са свикнали с абсолютно необяснимия си чар. Сила происход, мястото на ангела в небесната иерархия, всичко това веднага стана ясно само след един удар. Поглеждайки надолу към готовия си за нападение враг, Евангелин се издигна във въздуха и лилаво сияние трептеше облак обгърна тялото и кратко, сребърни струи, бързи, електрически, сякаш заредени с електричество, перата пронизаха. Бавно е. Обърнати под лъчите на лунната светлина. Подаването трябва да беше впечатляващо и ужасяващо. Погледни повнимателно, прошепна той с развълнуван глас. Бруно. Може никога повече да не се налага да виждате подобен ритуал. Навеждайки се към ученика, той каза. Първо те разперват крилата си, за да установят кой е по-висок достоинство. С по-голямо неравенство в силата, послабият ангел те ще се подчинят без съпротива. Балансът на силите обаче сега е не толкова очевидно. И двете дами са надарени с необикновени крила, родословието на един го поставя наравно с повисшите същества, другият е надарен с силата на наемен боец. Коя от тях е посилна до момента, не е ясно. И ако не могат да разберат кой отговаря, те ще се придържат наоколо. На дуел. Верлейн изчака, беше оплашен. Двубой на дуел това е древен ритуал, който съвременният нефилим вече се счита за устаряла. Въпреки това, ритуалът е запазен в продължение на векове. В Русия, дом на най-мощните същества, които се срещат от древни ангелски семейства. Хората го приеха, наричайки го дуел. Приемайки предизвикателството, амбициозните съперници измериха стъпките и изстрела си. Един в друг на близко разстояние. С течение на времето обичаят беше забравен, и сега само най-очевидните последователи на традицията сред нефилимите създайте дуели. На теория Верлейн намира ритуала за красив. Приличаше на игра. Между същества, принадлежащи на могъщите, но съвършени различни видове. Мъжът е гледал архивни записи много пъти дуелове между нефилимите, обаче агресивната поза на Хейно и отбранителните движения на Евангелина бяха различни от всичко друго, пред какво се е изправял. Хипотетично дуел между ангелите трябва да завършва със смърт, само един от тях може да оцелее. Въпреки факта, че приятелят му принадлежи към по-висок един вид ангел, Верлейн не можеше да се отърве от сензацията, това Ено ще спечели. Евангелин внимателно погледна опонента си. Верлейн чувстваше, че дамата не иска битка, че схватката е неочаквана за нея. Той си спомни, че тя е говорила за нежеланието си да забременее. Нефилим и, въпреки че майка и кратко е едно от тези същества, отказва. Разпознайте собствената си съдба. Като ангел Евангелин дължи беше да убие Ено, но мъжът разбра, че тя няма да си позволи това е направено. Изведнъж съперникът скочи във въздуха и се издигна високо. Над покрива. Евангелин разпери крилата си и се извиси в небето. Ангелите се наблюдаваха един друг, взираха се внимателно, подготовка за нападение. Малко по-късно започна битката.
От разстояние и двете съществата изглеждаха като водни кончета, потрепващи и обикалящи на луната. Светлина. Верлейн забелязал, че приятелят му е много по-опитен от възможното. Предполага се. Ено удари с гмуркане, целящ противника, обикалейки. Около нея подигравателно. Тя отговори с удар с пълна сила, препавайки се. Навсякъде. И мим отлетя назад. Когато си възвърна съзнанието, тя я притисна към гърдите си. Колене, бутнати напред, направи самърсалц, един, друг, трети, с всеки завой набира енергия, докато не се обърне в огнена топка. След това се втурнах напред към Евангелина и ударих удар с такава сила, че се срина на покрива по древена плочи от шисти. Зашеметена от силата на падението, тя замръзна неподвижно. Размахвайки елегантно крилата си, Ено слезе и се приближи. Към победените. Тя дишаше тежко, трепереше от умора, дълъг черна коса, разпръсната по раменете му. Застанал над Евангелин, жената дръпна крилата си назад, подготвяйки се да нанесе последния удар, когато лежейки с нечовешка сила, отблъсна ангела, удрейки я. В слънчевия сплит. Голям удар, Бруно и Верлейн похвалиха меко. Трябваше да се съглася. Слънчевият сплит е най-слабата точка на всички ангели. Същества. Един силен удар можеше да сложи край на битката за секунда. Няма никакви коираси по тях, каза Верлейн с изненада. Ангелите на наемниците често защитавали гърдите си. Тя обича да се противопоставя на съдбата, каза Бруно. И след като пропусна удара, тя се радва на болката. Ено събра силата си, сложи ръце напред, за да се защити. Себе си. Евангелин удари отново с невъобразима сила, точна, напълно измерено, зло движение. В рамките на няколко секунди тя постига превъзходство над противника, натискайки завоя с крака си елегантен врат, сякаш на път да смаже гърлото си. Евангелина беше посилен и посръчен. Тя може да убива по желание, да убива. Без затруднения, толкова лесно, колкото смачкването на насекомо. Срещу всички коефициенти, Верлейн. Гордееше се с нея. Ловецът наблюдавал, чакайки я да стъчкува. Смъртоносен удар. Но вместо това тя коленичи и иска на крилата си. Затраменете му като знак за подчинение пред изумения ловец. Ено се възстановява от шока и веднага започва да свързва жертвата. Ръцете. Пленникът го погледна и Верлейн осъзна, че това капитулацията е знак, предназначен за него. Неговият приятел притежавал силите на нефилимите, но избрал да не бъде един от тях. Сега беше ясно, че всички мечти и всеки ангел проследени водени. Обратно към Евангелия. Трябваше да го загубя отново. Бруно вероятно се чувстваше по същия начин, защото очевидно щеше да се намеси в битката. Той пристъпи напред с пистолет в ръката си. Стандартната процедура беше много позната на Верлейн, изстрелът електрическият парализър окови ангела, без да му позволи да преместете крилата си. Парализирано създание пада на земята, където ангелският ловец го свързва. Идеята е, че може. За да нарани прекрасно същество, обърка ангелолога. Все пак. Процедурата за улавяне включва прост ефект върху аркулата кост, електрически ток може да причини огромна болка. Не стреляй, прошепна Верлейн с ужас, когато пристъпи предпазливо. Наплочи от шисти. Аз съм по-заинтересован от IMIM, каза Бруно тихо. Но свали пистолета. Ено сложи Евангелина на краката си, обви ръката си около кръста си и размахва крилата си и се издига в нощта. Мъжете мълчаливо видяха погледът и кратко е нейният полет. Верлин чувстваше, че част от себе си остава. В ръцете на Ено и че точно когато тя избледня, разтваряйки се в нощта, точно както избледнява себе си. Дланта на шефа потъна в рамото на Верлейн. Очевидно учителят разбрал, че ученикът е преодолян с горящ гняв, ярост, необходимостта от отмъщение. Хайде да тръгнем след тях, каза Верлейн. Търсенето на Хейно в Париж е безполезно, каза Бруно. Отправете се към ръба на покрива, за да се спуснете на балкона. Ако ние искам да хвана IMIM, трябва да го направя сам територия. Втори кръг. Поход. Зимен дворец, Държавен музей на Ермитежа, Санкт Петербург. Ако Вера Варварина имаше възможност да действа според ако исках, щях да напусна офиса си, с неговата напукана мазилка, 8 и документи, изложени в безредие, и ще се разхожда из просторните барокови зали на Зимния дворец, през старите коридори. Покрай огледалата в позлатени рамки и издълбани кристална канделабра, свободна като дете, уловена в джинджифилов хляб дворец. Щях да прекося огромния площад на двореца, да премина под арките на южната фасада и влезе в музея, където презентацията проходът ще отвори всяка врата за нея. Сред огромните картини, гоблени, порцеланови вази и статуи, цялата събрана красота Романовите през годините на 300-годишното си управление в Русия, тя ще се чувства като принцеса. Вместо това жената събра дългата си блондинка в прическа.
Тя отиде до прозореца и бутна сешата. Ангелите се надигнаха отдолу, тя усети тяхното присъствие, което, подобно на фино и високо. Скърца, дразни ушите и кратко, пренебрегвайки ги, Варварина. Оставете студения нощен въздух в стаята. Прекаран живот във влажния климат на Санкт-Петербург, надарен със силна конструкция. Вярата беше в състояние да издържи на всяко заболяване и без много. Преживя тежки зими. Тя не беше висока. Или малък, тънък или дебел, красив или симптом. Една жена счита външния си вид за най-обикновен и това знание е. Тя е дала силата да води живот, изключително умствен, посветен на интелектуалното развитие. Нямаше място за това в него. Лекомислието, което много от жените, които познаваше, си позволиха, водени животи, изпълнени с пазаруване, съпрузи и деца. Виж също това позволява да се постигне отличен успех в работата. Но имаше трудности, когато е било необходимо да се спусне до нивото на обикновените хора. Тя дори не искаше да чуе за ежедневните им успехи и неуспехи. Един стар и близък приятел веднъж се оплакал, че вътрешният и кратко свят прилича на желязна мишка капан, отворена врата ви кани да влезете, но след това удря всеки, който се осмели да го направи. Една дама никога не е поддържал връзка с човек по-дълго от един или два месеци, и дори този път на моменти изглеждаше досадно скучно. Навеждайки се напред, Вера се наведе и се огледа наоколо. В каменен зелено-бял мрамор на зимния дворец. Настрана луковичният купол на катедралата Роза. На нева се втурна. Игмуркане ледени флуа. Всичко, което изглеждаше грозно в Санкт. Петербург. Санкт-Петербург, жилищни сгради от комунистическата епоха, бойни новоричи дворци до унизителна бедност, липса на политическите свободи при управлението на Путин. Всичко стана без значение, когато погледнете от това уединено ъгъла на зимния дворец, където се намира сега. Кой младши научен сътрудник Вера се занимава с научни изследвания на руския нефилим. Изучава проникването им в царуването дом и аристокрация, артефакти, родословия и съдби по време на революцията от 1917 година израснала е в постсъветски Санкт-Петербург. Заобиколен от луксозни дворци в италиански стил Романов и този факт, съчетан с обучение по тънкостите на ангелологията, оказа голямо влияние върху вкусовете и кратко. Една жена изобщо както много млади руснаци не се опитваха да се чувстват. Великолепието на миналото, за да се насладите на лукса на предишната ера. Но за разлика от комунистите, тя не възприема царския начин на живот. Това е знак за упадък. Историята за нея беше като тектонична страта, влиянието на нефилимите на Земята е разкрито в социални, икономически и политически структури, всеки ден се издига от човечеството. Тя разбра, че тези съществата някога са заразили самата същност на страната и кратко. И сега, с нарастването на ангелското население, те стават още по-опасни. След като е работил само две години след дипломирането, Вера заемаше най-ниската позиция по кариерната стълбица, тя беше поверено е разглобяването и класификацията на артефактите. В постоянна изложбата съдържа само малка част от колекцията на Ермитажа. Останалите 3 милиона съкровища бяха скрити от безделието. Любопитство в здрави килери. Сред тях бяха безбройните останки от скъпоценните колекции на Романови, разкъсани стари книги, картините на Рембрандт с рисувани. Върху платно с червени инвентарни номера от съветската епоха. Мебели, унищожени от вода и огън. Много от предметите бяха включени. Като част от личната колекция на Екатерина Велика, значително оголемена царина Александра Феодоровна преди нейното отлагане през 1917 година, Вера обичаше да търси разпръснатите отломки. Историята я съберете заедно. RWAVI книги, вземете парчета с чупен емайл един към друг, измийте червените числа. Такива възможности рядко се представяха изобщо, но за да получат почти никой не е имал достъп до такива уникални срещи. Бившите пазачи просто заключиха неразбираеми съкровища под ключ и ключ, без да знаят какво да правят с тях. Влизайки в трезора, жената винаги е чувствала, че влиза във временната капсула, вълшебна като древна египетска гробница, пълен с тайни, толкова невероятни, че е по-добре да ги споделите със света. Не си струва. Някои части от срещата изглежда обезпокояващи, ако не е плашещо, тяхната неразбираемост. Например, едно от хранилищата пълни платна, изобразяващи ангели, лебеди и млади жени, вероятно девици. Тя се интересуваше от причината, която е предизвикала събирането на такива елементи. Романовите съзнателно поръчват такива картини или стават техни. Собствениците случайно. По някаква причина вкусът на колекционера беше това е важно за нея. Не толкова отдавна, през същата година, анализирайки тази странна колекция от лебеди и девойки, Вера се натъкна на купчина гравюри. Тя трябваше да държи много странни предмети в ръцете си, но съкровищата на руските царе са имали магнитна атракция, защото нямаха аналози.
На всяка от гравюрите имаше той изобразява ангел, различен от всичко, което се е виждало преди. Небесни съществата изглеждаха много специални, малки детайли направи възможно да се направи разграничение между тях, но като цяло те се отличават с невероятна чистота. Може би са били архангели. Проверка. Тя осъзнава, че гравюрите са създадени от Албрехт Дюрер, който живее през 15 век, художникът, математикът и ангелологът, на когото Вера възхищавах се изключително много. Неговите картини от поредицата «Апокалипсис» служи в курсове по ангелология като илюстрация на какво би могло да се случи, ако пазителите по някакъв начин имаха освободен е от подземния затвор. Тези гравюри обаче са сходни и различни. Върху произведенията на Дюрер. Те странно приличаха на снимки, произведена от Серафина Волко през 1943 година, по време на втората ангелологична експедиция. Известният доктор Волко заедно с колегите си тя открила тялото на мъртъв ангел, измерено той е сниман и установен като принадлежащ към иерархията. Пазителите са изгонени от небето заради любовта си към земните жени. Вера видя оригиналите на тези снимки миналата година. На конференция в Париж. Въпреки факта, че са черни. Бяло, заснето далеч от идеалните условия, тялото на мъртвите е видими във всички подробности. Дълги крайници, безкосмени гръдни кошчета, кадрици, падащи на раменете, пълни устни, творението изглеждаше да бъде жив и здрав, сякаш само за миг затворих очи. Само счупено крило, стърчащо отстрани и сгънати пера под неестествен ъгъл, те казаха, ангелът е мъртъв за повече от 1000 души. Години. Творението принадлежи на мъжкия пол и е надарено от всички подобаващо на човешки органи, които с голяма точност показаха снимки. Снимките на Серафина Вълко доказаха, че пазителите са имали човешка природа и в по-голяма степен приличаше на хора, отколкото се смяташе досега. Ангелите не се появиха. Асексуални, техният физически вид по-скоро съответства на надарените голямо съвършенство в човешкото тяло. Но най-важното е, че снимките те са доказали, че ангелите са способни да раждат деца. Всички изгледи Вяра за пазителите, цялата работа, която е направила, за да потвърди собствените теории, зависят от това заключение. Отдалечавайки се от прозореца, жената слезе на бюрото. Сръжде са ли крака, наследство от епохата на Брежнев. Чрез номиниране извадих плик, скрит под купчина с писания. Гравюри бяха твърде обемни, за да ги държат на масата, където всеки, който е спрял да чети, може да ги забележи. Само с ограничен достъп до помещенията на Ермитаж и като се има предвид строгата забрана за отстраняване на предмети от трезорите. Тя нямаше друг избор, освен да изнесе гравюрите от мрачната им гробница. В противен случай е невъзможно да се продължи научното работя. Тя разбра, че никой няма да и кратко помогне в изследванията, с изключение на себе си. Внимателно развивайки въжето, Вера изложи гравюрите на масата, удивлявайки се на сложните фигури, оловния оттенък на линиите, очевидното геният на избраната композиция на Дюрер. От началото възхищението от умението на художника я накара да издържи на тези неща. Гравюри. Сега обаче, в неприкосновеността на личния живот на офиса, рисунките и кратко се появиха. Понадарени с движение и енергия. Само тази талант, като Диар-Яр, може да накара зрителя наистина да повярва, че пазителят, подобно на Зевс, е способен да съблазни момиче. Гледайки гравюрите, Вера се опита да си представи подобен сюжет, спорив на вятъра ангел се появява пред млада жена. Изправен е крила, заслепява го със собствен блясък. Тя мига опитва да разбере какво или кой се е появил пред нея, без да има сили да отвори устата си. От страх. Съществото се опитва да я утеши, обгръщайки оплашените жена с крила. В следващия момент те се сливат заедно. Ужас и съчувствие. Вера искаше да го изпита от първа ръка, контактът на плът и пера, топлината на прегръдката, сливането на болката, удоволствие, страх и желание. Аерофлот IL 96-300 самолета, икономична класа, 10-500 метра над Европа, светлините в пилотската кабина вече са изключени. Пътниците се гърчат по техните седалките, се опитват да заспят. Бруно свали пластмасовата маса и изложи собствения си обяд върху него, купен в Руаси преди, сандвич, багета с шунка и бутилка. Червено бургундско вино. Ако е разбрал нещо в настоящето ситуацията, че е невъзможно да се мисли на празен стомах. Извъждайки две пластмасови чаши, шефът изля виното. Като един от тях, Верлейн извади кутия с хапчета от джоба си. И погълна две парчета, измити с алкохол. Беше твърде нервен да ядем. Ловецът се опитал да скрие настроението си, но Бруно видях през него. Срещата с Евангелин му отвори вратата. За друг живот, който ангелологът почти е забравил. В този миг шефът осъзнал, че подозренията му за ученика са точни, неговата ахилесова пета, тайна слабост, беше разкрита.
Надяваше се, че ще остане незабелязано, но Бруно бореше се със собствените си страсти, така че разбра какво чувства. Другар. Той не можеше да забрави Хайнафт нейните движения, сила и красота. След като се обади на досието, изтеглено на телефона, шефът превърта през допълнителното документи, резултатите от дънк проучване, а след това измерени, изучаващи. Но всъщност се възхищаваме на снимките, където. Луксозни и готини функции. Безполезно е да лъжеш себе си, пиърсинг погледът на черните очи проникна в сърцето му. Какво гледаш там, попита Верлейн, като се промъкна през него. Очила. Бруно предаде телефона. Ено, каза той, без да иска да скрие истината. Се превръща в чиста мания сред нашите агенти. В него има нещо, което прави желанието да я хване неустоима. Официалната инструкция не препоръчва агентите да се увличат твърде много. Преследване на определен ангел, но те често пренебрегват, това е съветът. Превъртане през Хайнафт случай на екрана на телефона, Верлен несъзнателно усетих пристъп на ужас. По тялото, шията, китките и глезените на жертвата открити са изгарения, на лицето, торса, задните части и гърба са на лице разфасовки. Тялото е осквернено, както следва от аутопсията на предишни жертви, ритуална кастрация, ампутиран орган никога не остава на мястото на престъплението и трябва да се съхранява като трофей. Този човек не е от тези, които е приятно да поканят у дома за малко романтично приключение, продължи Бруно. И каквото и да мисли ловецът за себе си, всъщност ловецът е Хайнафт. По стандартите на играм тя е млада и гладна. Но от какво се нуждае от Евангелин, попита Верлейн. От гледна точка на шефа това беше интересен въпрос. Когато той последният път, когато видях ангела, тя беше в самия център. Операция, която завърши с безпрецедентна катастрофа. Общество загубих поста си в Милтън, Нью-Йорк, да не говорим за много агенти и ценен артефакт. Габриела, собствената му баба Евангелин и близък приятел на Бруно са намерени мъртви на платформата на метрото. Монахинята напълно изчезна от поглед. През последните 10 години ловецът трябваше да брои в най-добрия случай. Нейният AOL, в най-лошия случай предател, виновен престъпление срещу обществото. Но не може да се каже, че самият той точно изпълнява всички правила. Кодексът на ловеца. Бруно напълно съсипа виното, опитвайки се. Мисли за последствията от решението си да последва Хейно и Евангелин. Горещо по петите на полет до Русия, тя не е одобрена от ръководството. Разбира се, Бруно имаше право да преследва опасни ангели и не се нуждае от разрешение за всеки един лов, но ситуацията все още не е обикновена. Той сам си го купи. Билети, така че имената им да не са регистрирани и да разберат, че ще трябва да работите без обичайната подкрепа в такива случаи. Това е нарушение на подчинението, достойно за самата Евангелия. Но още повече от майка си, Анджела Валко, една от най-известните ангелози от последно време. Когато Бруно влезе в Парижката академия, тя вече стана легенда. Дори и в онези дни тя е смятана за изключителен учен. Репутацията е допълнена от съпруга и кратко, известен ловец на ангели на име Лука Качиатор. Историята на Анджела беше завистта на всички ученици. Като дъщеря на Габриела и доктор Рафаел Валко, тя премина обучение директно от родителите и по този начин наследени не само името им, но и способностите им. Както се оказа по-късно, тя представляваше този рядък случай, когато дете от добро семействата са по-добри от родителите. Работата на Анджела беше толкова впечатляваща. Който и да е от родителите и кратко и каквато и да е помощ, нито пък са и кратко го давали, няма никакво значение. Нейното изследване променя посоката на битката с ангелите. Ангелолозите започнаха да се фокусират върху унищожението на Филимът като такъв. Знаменитостите винаги са пълни с клюки, така че повече някой от това, което Бруно знаеше, трябваше да бъде категоризирано. Слухове, въпреки че трябва да има някаква истина в тях. Случаите, когато минала традиция или бюрокрацията на обществото се е възпрепятствали, Анджела просто променяше правилата. Ако дамата не можеше да се промени, след това създадохме нова. Например, тя е била омъжена. Лука, когато срещнала, когато пристигнал от Рим Академия. Членовете на съвета са стари и консервативни ангелолози, които предпочитат да оборудват училището със свои собствени роднини, отказа на младия мъж, който е подал петицията да му се даде работа в Париж. Учен помогна на приятел. Организирайте екип от ловци на ангели. Заедно те вкараха първият гръбнак на бойците, останалата част се превръща в въпрос на история. Резултатът обаче беше ужасен. Жена умира, Люк умира в Америка сама и забрава, дъщеря им е отгледана от монахини в манастира Света Роза непознати, които не могат да защитят момиче. Превръщане на Евангелин в напълно оформена ангелското създание беше последният удар, който веднъж смачка непоколебимото наследство на Валко. Бруно вярваше, че истинската същност евангелините, те смесица от земни и небесни, разбиха цялата система. Ангелолози.
и гледката на същество, кацнало на ръба на покрив с сгънати крила, му причиниха проста реакция. Той потискаше в себе си инстинктивно желание да я убие. За да се разбере от какво точно се нуждае Ено Евангелина, може да се наложи да работим усилено, каза той. Бруно, отговаряйки на въпрос на ученик. Причините за действията на IMIM никога не са очевидни. Тя знае как да обърка най-доброто от нас. Аз съм по-заинтересован от търсенето на нефилимите, отколкото от разсъжденията, похитителят и отговори Верлейн. Бруно изведнъж си помисли, че проявява твърде натръпчив интерес. На Хайнав ти каза. Тя работи за семейство Грегори. Ако имат нужда от това. Тогава Евангелин имаше нещо интересно в ума. Възможно е това да е от значение за събитията, които се провеждат това е обект, каза Верлейн, когато се протегна към раницата си. Бруно гледаше как разгръща ярката, украсена с скъпоценни камъни яйце. Артефактът несъмнено не е ефтин, но от гледна точка. Бруно беше пример за кич, недостоен за. Да го погледна втори път. Но как преминахте проверката с това нещо? Държейки съкровището пред очите на шефа, ловецът казал. Виж тук. Той натисна малък бутон и яйцето се отвори на две. Половинките се включиха в невидима панта. Основавам вътрешно яйце, покрито с две клапи, на свой ред е разделено на две части. Имаше странно злато колесница и херовин, чието тяло е покрито с емайл и камъни и блестеше, сякаш полиран. Компактен механизъм от някакъв вид магически се превърна в интригуваща диорама. Евангелин ми подаде тази вещ, каза той. Верлен. Надявах се, че знаете защо го е направила. След като погледна, шефът затръшна нещото. Студен метал механизмът е затворен с едно кликване. Нищо не мога да кажа. Но мисля, че се насочваме към същото място, където ще бъдат намерени отговорите на нашите въпроси. Бруно усети вътрешен страхопочитание. Той дръпна завесата. И надникна в изкривена и дебела акрилна пластмасова леща. Далеч зад мъгливата мъгла светлините на Санкт Петербург вече бяха изкещи. Бруно се опита да види завоя на Нева и купола на катедралата Свети Исаак, но не можа да измисли нищо. Беше тъмно извън прозореца, без да броим светлините, разпространете се като петна върху абстрактни платна. Когато колелата докосна бетона и самолетът потръпна, ловецът усети колко ангели има. Присъствието на небесни същества е като създадохме нов слой в атмосферата. В Русия е имало и Хайнафт. Обръщайки се към Верлейн, Бруно забелязва, че най-добрият му ученик е те разбират какво точно ги очаква. Той е готов да рискува живота си, за да намерете Евангелина. Григорий Палас, улица Милионная, Санкт Петербург. Армик неволно позволил на мъжа да крещи. Той разбра, че е необходимо бързо да отнеме живота си и да сложи край на случая. Нефилим вече е приготвил кинжал от заострена кост, предавани в семейство Григорий от поколение на поколение, жертвата на ръката извадила пластмасово котило, за да събере кръв. Но на първия етаж звънна камбана и ехото на звъненето му. Минахме през просторните коридори, облицовани с мазилка и мрамор. Когато ангелът излязал от стаята, мъжът го хвърлил по него. Поглед, пълен с молби и отчаяние. Мечтаеше да умре бързо. Армик разбираше това, но нямаше друг избор, освен да го направи. Как да прекъснете малкото си забавление за известно време? Все пак един брат, който се е върнал от Париж, може да се обади. И ако XICORUS трябва да чакай, той ще се разгневи. Нефилим премина през дълъг коридор от единия край на къщата. Вдруг премина модерен, изработен от стъкло и стомана с клубен и мебелен комплект, рафтове, пълни с тибетска мед. Купи, както и цяла колекция от отливки бронзови шиви. Преди. Революцията апартаментът е бил зает от младши клон на кралското семейство. Близнаци мразеше този период от историята и като знак за отричане на буйните мазилка корнизи и странни мраморни подове от 19 век запълва пространството с модерни мебели, татами рогоски, японска манга, сгъваеми копринени екрани и всичко, което може да по някакъв начин разсейва плътния усет на миналото. Вкусовете на двете съвпадат. По време на разговор един от тях винаги е може да довърши изречението за друг. Като деца братята обичали прикриете се един друг, за да заблудите учителите и приятели. Когато пораснали, те си разменили любовници, за да могат да те не го знаеха. Всъщност Таксикор и Армик Грегори са напълно идентични, с изключение на малък детайл. Дясното око на първото беше зелено, а лявото беше синьо, второто – синьо. Зеленото око е лявото око, а синьото е дясното око. Когато близнаците погледнаха, можеха да си помислят, че се оглеждат в огледалото. Но това е, ако застана рамо до рамо, цветът на очите ни позволи да ги разграничим. Армигус често е мисли за тази аномалия, никога не е виждана в рода Григорий. Може би те са просто различни, те не изглеждат като никого, нещо. Над останалите.